И веднага те почвам. Почваме. Обидно, много е облечена девойката. Прекрасна. Говоря сериозно. Ще ти дам телефона на ръководството на БНТ, откъдето ти си тръгнал. Сериозно. Аз оттам съм тръгнал. Второ, как е възможно при тия крака, да ги оставиш тия крака, се мъчи с тия цвички или какво се казват, вместо... Тя е класическа балерина, а това са палци цичките и те са... Значи това го остави за пенсионерите, с тия лабал. Аз ти говоря сериозно, защото едно от нещата е първо човек да е наясно, когато прави такова нещо. Как ще привлече публика? Аз се радвам, че първото ви издание сте тръгнали с страхотен рейтинг, това не пречи да... Това, което мисля, ти кажа. Ние толкова нямахме време да... Окей, няма значение. Подготвяйки следващите броя, че... Но едно от нещата, на което си... Моля ти се, повече не го мъчим, момичето, толкова обречено... Какво да завия? И с тия цвички, сериозно говоря. Едно от нещата, за които винаги ми е било яд, че не мога да ги направя поради разни причини като предаване, красиви, разголени жени. Което който каквото иска да говори... Трябва да съм сложи към late night slot. Кой каквото иска да говори, интерес е огромен. Така че, плюс това, ти си след 11 часа, можеш да показваш сумата работи. Да, ние сме за. Чакай сега. Въпросът беше, ние винаги даваме вода. Защото сега ще сме гола вода. Любо Дилов, не, миналата вечер, че аз много покрай записа... Покрай записа преди няколко дни пиеше, аз за студена вода. Да, исках да питам, ти искаш нещо друго, нещо различно от вода. Карай, след като вода... Карай, ма сега... Кажи, каквото искаш, има. Не, няма проблем, не това е проблема. Ти си спортист, да не би да не пиеш. Не ми кажеш, че не пиеш. Пия, за съжаление... За съжаление, не съм се напивал през живота си. Не веднъж съм искал да се напия, не съм се напивал. Да не падам, да не помня, така че... Значи има още какво да се направи. По там отзади го говори. Там някаква черна станция ли? Ти няма виждаш, защото тя... Добър вечер. Да, добър вечер. Типа не си е скрил и зад пердета, не пердета, ами там и какво е. Тя е шеката, трябваше там. Ние имаме... Тук ни седат репортерите. Трябваше да имаме кой водещ. Тук казва, че няма да имаме кой водещ. Сега имаме репортери, ама други репортери... Той между... Мога ли още един така съвет да ти дам? Дай ми много съвети. Не дей да правиш ефтино театро читалищно, лошо изпълнено. Като вчерашното начало. Нещо разиграхте, нещо летище, ти може би идваше от Холивуд директно, или какво искате да кажете, не знам. Не, аз се връщах от Америка. Та се обличаше в колата, уш. И някакви такива неща, които хората... Не се обличаше в колата този път, обаче. Не, те се подиграват с мен. На латински, знаете ли какъв израза? Не нами такими пунтами, все пак. Така че, не така. Казвам ти го, хората... Разбирам какво хората, понеже до преди малко говорихте за печата. Това, което е вярно за печата, за телевизията е три пъти по-вярно. Хората усещат, когато ги лъжиш. Хората усещат, когато нещо нагласяваш. Сега твоята девойка преди половин час ме, 15-20 минути ме гримира. Така? Ме гримира и бях гримиран. Ама вика, дай сега за предаване, се едно, че сега свършва грима и наново. За да дойде камерата и да... Ние имаме... Аз не съм ужасен, аз съм отвратителен, това го знам, ама... Тя просто се извинила. Извинила се, че трябва пак да гримира. Това е като, примерно, в разни други предавания, включително Слави, първо каже се по ни стълби, че след това в студиото да следиш по-надолу. Разбираш ли? Ти всичко ли харесаш, твоето предавам? Не, разбира се, повечето неща не ги харесвам. Да, само че аз съм толкова велик и толкова голям, че мога да си позволявам всякакви неща. Което ми още не си инсталирал тук за аплаузите, защото там, нали... Не, аз това, между другото, това сме го обсъждали и не искам да им инсталирам. Дано не го направиш. Защото това вече съвсем отиваме, да. Дано не го направиш, гледам, че долуто кюто си го докарал, но... Внимание!